Знаеш ли защо диетите и фитнес режимите не работят за всички и много рядко имат траен ефект? Проблемът много рядко е в храната. Мултимилионната индустрия за отслабване иска да вярваш, че с режим и тренировки ще решиш проблема, макар че малко издържат и 20 дни. Но често коренът е дълбоко в твоето подсъзнание. Споделям ти 6 от 7 най-често срещани причини. Номер 1. Страх и несигурност. Тялото ти изгражда щит от мазнини. 2. Ниска себеоценка. Не заслужавам да се покаже и се крие. 3. Страх от сексуално внимание, особено след травма. 4. Потиснат гняв, складиран в клетките. 5. Несбъднато детско желание да бъдеш забелязан. 6. Нежелание да споделиш любовта си с хората. Коментирай "искам" и ме последвай, за да чуеш седмата причина в следващото видео, която е най-дълбоката от всички. Очаквай и 7 ключови утвърждения, за да спреш да трупаш излишни килограми още днес. Благодаря ти.